Глава 11. Бен, стискам мобилния телефон в ръка и с всички сили се сдържам да не го запратя към вратата на спалнята си. Надявах се, че сервитьорката ще каже, че тя не е там. Надявах се, че Фалън не е дошла на срещата и така нямаше да я разочаровам. Предпочитах тя да е срещнала някой друг, да се е влюбила и да е забравила за мен, за да не ми тежи отговорността за разочарованието, което току-що долових в гласа й. Облягам гръб на вратата и отмятам глава назад. Взирам се в тавана и се боря с сълзите, напиращи да бликнат от мига, в който узнах за катастрофата на Кайл. Още не съм плакал. Нито веднъж. С какво щях да помогна на Джордин, ако бях рухнал, когато ни съобщиха, че съпругът ѝ е загинал една седмица преди първата им годишнина и 3 месеца преди раждането на първото им дете? И каква полза щеше да има, ако се бях разревал, докато разговарях с Иън по телефона, когато се налагаше да му съобщя за смъртта на по-малкия му брат? Знаех, че Иън трябваше да уреди завръщането си у дома веднага след нашия разговор, затова исках той да знае, че се държа. Че всичко тук е под контрол и той не бива да бърза. Но сега, след разговора с Фалън по телефона, съм готов да се разплача. Поради някаква причина беше много по-тежко да съобщя новината на нея, отколкото на всеки друг. И това навярно бе така, защото знаех, че нашият разговор беше пропит с тъга не заради смъртта на Кайл, а заради неизречената истина, че двамата очаквахме с нетърпение този ден от мига, в който трябваше да се разделим миналата година. Независимо колко силно исках да я уверя, че следващата година ще отида при нея, всичко, което действително желаях, беше да падна на колене и да я умолявам да дойде тук. Днес. Никога не бях изпитвал по-огромна нужда да прегърна някого, отколкото в този миг, и бих дал всичко, за да бъде Фалън тук с мен. Само за да мога да притисна лице в косата й, да почувствам ръцете й около талията си, на гърба. На този свят нищо не можеше да ме утеши така, както Фалън, ала аз не й го казах. Не можах. Може би трябваше да го направя, но да я моля да дойде при мен в последната минута е повече от всяка молба, която бих могъл да отправя към някого. Входният звънец звъни и аз се изтръгвам от бездната на съжалението, завладяло ме след току-що проведения разговор. Захвърлям телефона върху леглото и се запътвам към долния етаж. Иън отваря входната врата, когато стигам най-долното стъпало. Тейт пристъпва вътре и обвива ръце около врата му. Не съм изненадан да ги видя двамата с Майлз. Майлз и Иън са били най-добри приятели още преди да се родя и аз се радвам, че ги има в живота на най-големия ми брат. Но в същото време гледката ме кара да се потопя още по-дълбоко в кладенеца на самосъжалението, защото неговите най-добри приятели са тук, с него, а единственият човек, за когото купнея, се намира на почти 5000 км от тук. Тейт се отдръпва от Иън и ме прегръща. Майлз влиза през входната врата и прегръща Иън, но нищо не казва. Тейт се обръща и посяга към една от чантите в ръцете на Майлз, но той отказва да я даде. Не дай, възпира я той и свежда поглед към корема й. Аз сам ще отнеса багажа в стаята. Ти иди в кухнята и си приготви нещо за ядене. Още дори не си закусвала. Иън затваря вратата след тях и поглежда Тейт. Той все още ли не ти позволява нищо да носиш? Тя върти очи. Никога не съм мислила, че ще се уморя да се отнасят с мен като с принцеса, но вече ми дойде до гуша. Нямам търпение дъщеря ни да се роди и вниманието му да се съсредоточи върху нея, а не върху мен. Майлз се усмихва. Това няма да се случи. Имам достатъчно внимание и за двете. Майлз ми кима за поздрав, докато минава край мен и се запътва към стаята за гости. Мога ли да помогна с нещо? Обръща се Тейт към мен. Моля те, дай ми работа. Имам нужда да се почувствам полезна, за разнообразие. Дава ми знак да ме последва в кухнята. Тя се спира, когато вижда плота. Мили Боже! Аха, съгласявам се, докато гледам купищата храна. От 2 дни хората не са спрели да носят съдове с храна. Кайл работеше за софтуерна компания с около 200 служители, а сградата се намира само на 10 км от дома ни. Аз съм почти сигурен, че повече от половината донесоха храна през последните 2 дни. Вече напълнихме хладилника, както и този в гаража. Но сърце не ми дава да я изхвърля. Тейт навива ръкавите на блузата си и се промушва покрай мен. Аз без всякакви угризения изхвърлям такава храна. Тя повдига капака на един съд, помирисва съдържанието и мръщи нос. Бързо затваря капака.
Това определено не бива да се пази, заявява и слага съда в умивалника. Аз стоя насред кухнята, наблюдавам я и за пръв път осъзнавам, че коремът ѝ е почти еднакъв с този на Джордин. Може би нейната бременност е малко по-напреднала. Кога ще раждаш? След 9 седмици, осведомяваме тя. 2 седмици преди Джордин. Тейт ме поглежда и вдига капака на друг съд. Как е тя? Настанявам се зад бара и дълбоко въздъхвам. Не е добре. Не мога да я накарам да хапне нещо. Дори не излиза от стаята си. Спи ли? Надявам се. Майка й долетя с нощи, но Джордин не желая да разговаря и с нея. Надявах се, че тя ще може да помогне. Тейт кимва, но аз забелязвам, че избърсва една сълза, когато се извръща. Не мога да си представя какво преживява, прошепва тя. Аз също не мога. И не искам да плача. Толкова много трябва да се направи, преди погребението на Кайл да ме застави да се съсредоточа над въпроса какво, по дяволите, ще се случи с Джордин и детето й. Отивам до стаята на Иън и чукам на вратата. Когато влизам, той нахлузва нова тениска през глава. Очите му са насълзени и ръката му набързо ги избърсва, преди да се наведе да обуе обувките си. Преструвам се, че не съм забелязал, че плаче. Готов ли си? Питам го. Той кимва и излиза след мен през вратата. Иън го преживява много трудно, като всеки брат. Ала това е още една причина, за да не се срина. За сега. Защото в момента аз съм единственият, който ни сплотява. Преди няколко дни си мислех, че ще прекарам днешния ден с Фалън в Нью-Йорк. Никога не съм си представил, че ще се окажа в погребална агенция, избирайки ковчег за единствения човек на този свят, който ме познаваше по-добре от всеки друг. Звезда, звезда, звезда. Какво смяташ да правиш с къщата? Пита Чичо ми, докато вади бира от хладилника. Едва затворил вратата, той отново я отваря и измъква съд с храна. Повдига ъгъла на капака и помирисва, сетне свива рамене и грабва вилица от близкото чекмедже. Какво имаш предвид? Недоумявам, докато Чичо тъпче студени спагети в устата си. Той махва с вилицата наоколо. Къщата отвръща с пълна уста. Преглъща и отново забива вилица в спагетите. Сигурен съм, че Джордин ще се върне в Невада при майка си. Нима ще останеш тук сам? Още не съм мислил за това, но той е прав. Къщата е голяма и аз се съмнявам, че ще искам да остана тук сам. Но мисълта да я продам, ме изпълва с ужас. Живея в този дом от 14 годишен. Знам, че мама вече я няма, но тя никога не би желала да продадем къщата. Дори го бе казала. Не знам. Всъщност, още не съм мислил за това. Чичо отваря бутилката бира. Е, ако решиш да я продадеш, не забравяй да ме уведомиш. Мога да ти уредя страхотна цена. Ти сериозно ли говориш, Антони? Раздава се зад гърба ми гласът на Леля. Не мислиш ли, че е твърде рано? Тя ме поглежда. Извинявай, Бен. Чичо ти е идиот. Сега, след като тя го каза, осъзнавам, че е проява на лош вкус да обсъжда с мен продажбата на къщата едва 10 минути след като са пристигнали. Отдавна изгубих бройката на всички, които в момента се намират в дома ни. Вече е почти 7 вечерта и се бяха отбили поне 5 братовчеди. 2 Лели и 2 мачичовци донесоха съдове с храна, а Иън и Майлс седят на задната веранда. Тейт все още снове из къщата и чисти, въпреки отчаяните молби на Майлс да седне и да си почине. А Джордин? Ами, тя все още не е излязла от спалнята си. Бен, ела тук. Крещи Иън отвън. Аз се радвам да се измъкна от разговора с Чичо и отварям мрежестата врата. Иън и Майлс седят на стъпалата на верандата, зареяли погледи в задния двор. Какво? Иън се обръща. Свързали се с старите му колеги, за да им съобщиш? Аз дори не се сетих за това. Кимвам. Да, вчера им се обадих. Ами онзи негов приятел с червената коса. Този, който беше на сватбата? Аха. И той знае. Всички знаят, Иън. Нарича се Фейсбук. Той кима, а после отново се обръща. Поради претоварения си график Иън рядко идва тук, затова предполагам, че се чувства безполезен, задето не знае с какво да помогне. Макар че не е така. Самият факт, че той ми позволява да ръководя всичко и да се залисам с работа, всъщност малко ми помага. Особено след като не мога да видя днес Фалън, както възнамерявах. Затварям задната врата и се сблъсквам с Тейт. Извинявай, казва тя и ме заобикаля. Мисля, че успях да убедя Джордин да хапне нещо.
Спуска се към хладилника и мята свиреп поглед на Чичо, докато той рови звилица из съдовете с храна. Престани да се тъпчеш и да вървим, подканва го Леля. Трябва да вечеряме с Клаудия и Бил. Те ме прегръщат за довиждане и ме уверяват, че ще се видим на погребението. Докато Леля не гледа, Чичо Антони ми мушва с кришум картичката си на агент по недвижими имоти. След като затварям вратата зад тях, аз се облягам на нея и въздъхвам. Мисля, че задължението да общувам с всички тези посетители е най-лошата част от цялата тази гадост, когато всички роднини и близки се изреждат да ти изкажат съболезнования за смъртта на член на семейството. Не помня да са идвали толкова гости, когато мама почина преди няколко години, но тогава Кайл беше жив и изпълняваше ролята, която се налага да играя аз сега. Тогава се бях затворил в спалнята си, сърдит на целия свят, както прави Джордин сега, криейки се от хората. Мисълта за Кайл, който толкова млад се е грижил за всичко това, ме изпълва с вина. Той сигурно е страдал заради смъртта и също толкова силно като мен, но е бил длъжен да се държи, след като аз напълно бях рухнал. Прокарвам длани по лицето си, изпълнен с желанието всичко да свърши час по-скоро. Искам този ден да отмине, да дойде утрешния, а с него и погребението, а после и то да приключи. Просто всичко да се отложи. Но в същото време се страхувам как ще се чувствам, когато цялата тази суматоха отмине. Оттласквам се от вратата и се запътвам към кухнята, когато проехтява входният звънец. Отново. Изпъшквам, когато Тейт минава край мен с чиния с храна. Щях да отворя, но... Тя свежда поглед към чинията и чашата, които държи в ръце. Ако можеш да накараш Джордин да хапне нещо, съм готов да забавлявам 10 милиона посетители. Тейт кимва съчувствено и се запътва обратно към стаята на Джордин. Аз отварям вратата. Премигвам два пъти, за да се уверя, че действително я виждам. Фалън се взира в мен и аз не мога да промълвя нито дума. Страхувам се, че ако заговоря, видението ще изчезне. Трябваше първо да се обадя, подхваща тя нервно. Но не знаех номера ти. Но аз просто... Тя бързо издиша. Просто исках да се уверя, че си добре. Отварям уста, за да заговоря, но тя вдига ръка, за да ме спре. Току-що те излъгах, прости ми. Не съм тук, за да разбера дали си добре. Знам, че не си добре. Просто не бях на себе си, след като ти затвори. Мисълта, че няма да те видя днес и трябва да чакам още цяла година, напълно ме срина. Пристъпвам напред и я карам да замълчи, покривайки устата и с моята. Фалън въздъхва до устните ми, обвива ръце около мен и сключва длани зад гърба ми. Аз я целувам силно, все още не способен да повярвам, че тя наистина стои на прага. Че след края на днешния ни разговор е отишла право на летището и е похарчила пари за билет, за да прилети от Нью-Йорк до Лос-Анджелис и да ме види. Продължавам да я целувам, докато я тегля навътре в къщата с мен. Прегръщам я през кръста, притискам я към себе си, защото се боя, че ако я пусна, тя ще се изпари във въздуха. Трябва. Фалън се опитва да каже нещо, но устата ми е плътно притисната към нейната и това и пречи да говори. Тя отваря входната врата и се опитва да се отдръпне от мен. Аз я пускам съвсем малко, колкото да й дам възможност да каже това, което се опитва. Трябва да кажа на шофьора на таксито, че може да тръгва. Не бях сигурна, че ще поискаш да ме видиш. Заобикалям я и отварям по-широко вратата. Махам на шофьора да потегли, сетне захлопвам вратата и улавям ръката й. Повличам я нагоре по стълбището към стаята си. Далеч от всички на този свят, защото в този момент не желая да виждам или да говоря с когото и да било. Фалън е единствената, която искам днес да бъде с мен и тя е тук. Само заради мен. Защото съм и липсвал. И ако тя не внимава, просто ще се влюбя в нея. До вечера. Глава 12. Фалън. Той затваря вратата на спалнята зад нас и ме притегля за дълга прегръдка. Откакто си купих билет, на няколко пъти се усъмнявах в правилността на решението си да дойда тук. Поне 100 пъти размислях. Не бях сигурна дали Бен ще поиска да ме види, имайки предвид всичко, което се случваше в момента в живота му. Мислех, че той може да се разсърди, нали ми каза, че ще се видим до година, а ето че аз цъфам без предупреждение. Но изобщо не очаквах да видя облегчение на лицето му, когато той отвори вратата. Не съм очаквала, че ще ме целува с такава страст, сякаш съм му липсвала толкова много, колкото и той на мен. Не съм си представила,
че ще стои тук и ще ме прегръща толкова дълго, както го прави сега. Бен не ми е казал нито дума, но действията му изразяват едно огромно благодаря. Затварям очи, без да вдигам глава от гърдите му. Едната му ръка ме прегръща за тила, а другата е здраво обвита около талията ми. Мога да стоя така цяла нощ. Дори това да е всичко, което ще направим, дори той да не промълви нито дума, пътуването си струваше. Интересно дали и той чувства същото. Дали мислите за мен изпълват целия му ден, както мислите за него изпълват моя? Дали купне е да сподели с мен всичко, което е правил и където е ходил? Бен ме целува по темето, сетне обхваща страните ми в шепи и повдига лицето ми към своето. Не мога да повярвам, че си тук, промълвява той, ала усмивката не може да скрие мъката в очите му. Аз мълча, защото не знам какво да кажа. Просто плъзвам ръка по бузата му и докосвам устните му с палец. Не би трябвало да се изненадвам, че тази година Бен е още по-привлекателен, отколкото миналата. Сега вече е мъж. Изчезнали са и последните следи на юношеството, които все още можех да зърна последния път, когато го видях. Държиш ли се? Продължавам да галя лицето му, както и той моето, но Бен не отговаря. Вместо това впива устни в моите и ме побутва заднешком от вратата. Полага ме нежно върху леглото, като внимателно наглася главата ми върху своята възглавница. Прекъсва целувката и се плъзга отгоре ми. Не ляга до мен, а притиска глава до гърдите ми и слуша ударите на сърцето ми, докато здраво ме прегръща. Аз вдигам ръка и милвам косата му с бавни и продължителни ласки. Ние толкова дълго лежим, притихнали един до друг, че започвам да се питам дали той не е заспал. Но след няколко минути Бен се вкопчва още по-отчаяно в мен. Склонява глава и плътно заравя лице на гърдите ми, а раменете му започват да се тресат, когато заплаква. Имам чувството, че от сърцето ми избликват милион малки сълзи и ми се иска да се обвие около него, докато той изплаква скръбта си. Но риданията му са толкова тихи и аз разбирам, че той не желая да ги признае. Той просто има нужда да го оставя да се наплаче и аз правя точно това. Звезда, звезда, звезда. Изминават 5 минути, преди Бен да се съвземе и още половин час, преди най-сетне да се отдръпне от мен. Надига се от гърдите ми и ляга до мен на възглавницата. Аз се извръщам с лице към него. Очите му са зачервени, но сълзите му са пресъхнали. Протяга се към лицето ми и отмята кичур коса, докато признателно се взира в мен. Как се случи? Питам аз. Тъгата отново забулва очите му, но той не се колебае с отговора. Връщал се е от работа, когато колата му излязла от пътя. Отвличане на вниманието. Само 3 секунди и той се забил в проклетото дърво. Двамата Джордин трябваше същата вечер да заминат на почивка и аз съм почти сигурен, че е писал СМС, когато се е случило, основавайки се на това, което ми казаха полицаите. Надявам се, че тя още не се е досетила и се надявам никога да не разбере. Аз бавно прокарвам пръсти по ръката му. Тя е бременна, додава Бен. Ахвам и пръстите ми застиват. Знам, кимва той. Шибан късмет. Този уикенд трябваше да отпразнуват годишнината от сватбата. Не бях се сетила за това, но щом Бен спомена за годишнината, си спомних Джордин от миналата година и трескавата и подготовка за предстоящата сватба с Кайл. А сега, само година по-късно, тя трябваше да се подготви за предстоящото му погребение. Това е толкова тъжно. В кой месец е? Трябва да роди през февруари. Опитвам се да се поставя на нейно място. Почти съм сигурна, че сега тя е на 24. Не мога дори да си представя да съм толкова млада и да загубя съпруга си няколко месеца преди раждането на първото си дете. Това е просто непонятно. Кога се връщаш в Ню Йорк? Пита Бен. С първия полет утре сутринта. Тази нощ мога да спя при мама, за да не те притеснявам. Трябва наистина да стана много рано. Той приближава устни към моите. Няма да спиш никъде другаде, освен в това легло. Силно почукване попречва на устните на Бен да достигнат моите и вниманието му се насочва към вратата. Тя се отваря и он влиза, стрелва ме бегло с поглед, после сепнато се заглежда в мен. Сочи към мен, но вече е извърнал очи към Бен. В леглото ти има момиче. Двамата се надигаме и сядаме. Иън скланя глава и присвива очи към мен. Почакай. Вече сме се срещали. Фалън, нали? Няма да лъжа, приятно ми е, че брат му ме помни. Не, че лицето ми лесно се забравя. Но той не беше длъжен да помни името ми, а го помнеше,
което можеше единствено да означава, че момичета не посещават често леглото на Бен. Много мило от твоя страна, че си дошла, казва Ян. Гладна ли си? Аз дойдох, за да кажа на Бен, че вечерята е сервирана. Бен тежко въздъхва, докато става от леглото. Нека отгатна. Претоплена манджа от онези в хладилника. Ян клати глава. На Тейти се дояде пица, затова поръчахме. Слава Богу! Бен ме тегли за ръката. Да вървим да ядем. Глава 13. Бен. Правилно ли съм разбрал? Пита удивено Майлз, гледайки през масата към мен и Фалън. Вие сте се блокирали взаимно в социалните медии. Не знаете телефонните си номера, нямате никакви контакти. Но се срещате всяка година, откакто сте били на 18. Шантаво, нали? Мърмори Фалън и оставя чашата си на масата. Прилича малко на безсъници в Сиатъл, отбелязва Тейт. Аз тутък си клатя глава. Нищо подобно. Те се уговориха да се срещнат само веднъж. Вярно. Тогава навинаги в същия ден. Онзи филм Сан Хатауей. Отново отхвърлям сравнението й. Не, там двамата се виждат в един конкретен ден всяка година, но през останалата част от годината общуват нормално. Фалън и аз не поддържаме никаква връзка. Не знам защо толкова се защитавам. Сигурно е естествено писателите да бранят сюжетите си, когато ги сравняват с идеите на други творци, дори и съвсем невинно. Но нашата история с Фалън е единствена порода си и аз се чувствам като неин защитник. Всъщност ревностен защитник. И кога ще престанете? Или възнамерявате да продължите по този начин до края на живота си? Фалън ме поглежда и се усмихва. Ще спрем, когато станем на 23. И защо на 23? Диви се, Ян. Фалън отговаря на следващите въпроси, с които ни обсипват, затова аз се възползвам от възможността да се извиня, за да си долея питие. Облягам се на плота и от кухнята ги наблюдавам как общуват. Щастлив съм, че тя е тук. Имам чувството, че присъствието и някак си облегчава общата ни болка. Тя не е била свързана с Кайл по никакъв начин, така че никой не се опитва да ходи, както се казва, на пръсти около нея. Фалън е като глътка свеж въздух, от който всички толкова се нуждаехме през тази седмица. Знам, че вече и благодарих, за дето дойде днес, но един ден ще й разкажа точно колко много означава за мен идването и тук. Тя ме поглежда от мястото си и когато забелязва леката усмивка на лицето ми, се извинява и идва в кухнята. Цялото ми тяло се отпуска, когато ръцете й се плъзват около талията ми. Тя целува ръката ми, сетне сподавя една прозявка. Уморена ли си? Фалън ме гледа и кимва. Да, още съм по нюйоркско време, а там вече минава полунощ. Имаш ли нещо против да ползвам душа ти, преди да си легнем? Докосвам устните и с пръст. Имаш нещо между зъбите. Тя отваря уста и аз махам от зъба и нещо, което прилича на късче пипер. Готово, вече е чисто, заявявам и лепвам кратка целувка. И да, можеш да използваш душа ми. Кажи ми, ако се нуждаеш от помощ. Смигва ми, а в този миг Ян приближава към нас, обляга се на плота и се взира смаяно в мен. Да не би току-що да изчопли нещо от зъбите й. Не отвръщам нищо, защото не знам как ще изтълкува отговора ми. Сериозно питам, казва той и сега гледа към Фалън. Да не би той току-що да изчопли нещо от зъбите ти. Тя нерешително кимва. Леле. Самодоволно се ухилва Ян. Моят брат е влюбен в теб. Усещам как Фалън застива до мен. Да бе, това изобщо не е неловко, подмятам саркастично. Ян клати глава с лукава усмивка. Няма нищо неловко, Бен. Много е мило. Ти си влюбен. Престани, срязвам го. Ян се смее безгрижно и за пръв път аз нямам нищо против да ме дразни. За пръв път от два дни в къщата сякаш се диша по-леко. Хората не правят противни неща, освен ако не са влюбени, обажда се Тейт от масата. Това е доказан факт. Пише го в интернет или някъде там. Сграбчвам ръката на Фалън и я повличам през кухнята, по-далеч от закачките им. Лека нощ, хора. Фалън има неотложни хигиенни проблеми, с които трябва да й помогна. Чувам ги да се смеят, докато излизаме от кухнята и се изкачваме заедно по стълбището. На път към стаята ми. Където ще прекараме нощта. Заедно. В моето легло. Трудно е да знам, че няма да я видя още една година, така че нямам представа колко далеч е готова да стигне. Мисля,
че всичко ще зависи от това доколко далече стигала в миналото с други момчета. Разбира се, не желая да си я представям с някой друг, но нали в това е смисълът на нашите ежегодни срещи. Искам да съм сигурен, че Фалън изживява всичко, което трябва да преживее едно момиче на нейната възраст, а това означава да опознава различни хора. Но всяка нощ аз затварям очи и егоистично се моля тя да спи сама в леглото си. Искам да я попитам за това, но не съм сигурен как да започна. Отварям вратата на спалнята и я следвам вътре. Усещането е различно, когато влизам в стаята с Фалън. Сякаш в атмосферата е стаено очакване, което трябва да се сбъдне, преди утре сутринта да излезем от стаята. Разговори, които трябва да проведем. Тела, които трябва да се докоснат. Умове, които трябва да отдъхнат. И недостатъчно време да се вмести всичко изброено, преди Фалън да ме напусне за още една година. Затварям и заключвам вратата зад гърба си. Тя застава с лице към леглото, вдига косата си и я прихваща с ластичето за коса, което през целия ден беше около китката й. Възползвам се от мига, за да се полюбувам на съвършената извивка на шията й. Пристъпвам напред и я прегръщам през кръста, за да докосна с уст ми тази извивка. Обсипвам с нежни целувки шията от рамото до ухото и обратно. Кожата й настръхва и аз я целувам, горд, че аз съм причината за тази възбуда. Тя издава тих звук, нещо между въздишка и стон. Ще те оставя да вземеш душ, проронвам, без да я пускам. Кърпите са под умивалника. Фалън стиска ръцете ми, обвити около талията й, после се освобождава от обятията ми, но вместо да влезе в банята, приближава към гардероба. Може ли да спя с една от тениските ти? Пита тя. Аз гледам към гардероба, после към нея. Моят ръкопис се намира вътре, върху полицата. Или това, което съм написал. В този момент последното, което искам, е тя да прочете дори една дума от написаното. Хващам края на тениската, с която съм облечен и я измъквам през глава. Ето, казвам и я подавам. Облечи тази. Фалън грабва тениската от ръцете ми, но щом вдига поглед, се спира. Преглъща, взряна в корема ми. Бен. Да. Тя сочи корема ми. Ти имаш плочки. Аз се смея и свеждам поглед към корема си. Тя го произнесе като въпрос, затова и давам очевидния отговор. Хе-ме. Да. Предполагам. Фалън закрива уста с тениската ми, за да прикрие усмивката си. Еха. Възкликва тя, думите са заглушени от тениската. Харесват ми. После изтичва в банята и хлопва вратата. Глава 14. Фалън. Проверявам дали вратата е заключена, преди да вляза под душа. Не, че не бих искала да взема душ с Бен, но просто още не съм готова. За мен вземането на душ с някого се намира по-високо по личната ми скала на вероятното унижение, отколкото повечето неща, включително и секса. Поне по време на секс мога да се скрия под завивките в тъмното. Секс. Мисля за думата. Дори я търкалям върху езика си, докато изплаквам балсама от косата си. Секс, мълвя тихо. Толкова странна дума. Колкото повече пораствам, толкова повече се опасявам от мисълта да изгубя девствеността си. От една страна съм готова да разбера за какво е цялата тази дъндания. Трябва да е нещо велико, след като е толкова важен фактор в живота на цялото човечество. Но от друга страна това ме плаши, защото ако в крайна сметка сексът не ми хареса, ще бъда малко разочарована от човечеството като цяло. Защото изглежда той е коренът на доста злини, затова ако се окаже нещо посредствено и мигом не пожелая още, ще се почувствам до някъде излъгана от целия свят. Навярно малко драматизирам, но все едно. Твърде съм нервна, за да изляза от душа, макар че преди няколко минути изплакнах балсама от косата си. Нямам представа какво очаква Бен от тази нощ. Ако той иска да спи, напълно ще го разбера. През тази седмица е преживял истински ад. Но ако иска да прави нещо друго, освен да спи, аз абсолютно без капка съмнение с радост ще се включа. След като се подсушавам, нахлузвам тениската през глава. Поглеждам в огледалото и се възхищавам на това как пада по раменете ми. Никога досега не съм носила мъжка дреха и винаги съм се питала дали усещането е толкова хубаво, колкото съм си представила. Хубаво е. Смъквам кърпата от главата си и няколко пъти прокарвам пръсти през косата си. Вземам пастата за зъби на Бен, изстисквам малко върху пръста си, а после няколко минути търкам зъбите си. Когато свършвам,
Поемам дълбоко дъх, за да се успокоя, после загасявам лампата и отварям вратата. Нощната лампа е включена и Бен лежи по средата на леглото, скръстил ръце под главата си. Изрител е завивките на пода и е само по боксерки и чорапи. Спирам и за миг се любувам на гледката, тъй като очите му са затворени. Навярно наистина спи, но това не ме разочарова. Тази нощ е за него, само за него, защото знам колко страда. Просто искам да му помогна, докато съм тук, така че ако Бен се нуждае от сън, аз ще направя всичко по силите си, за да се уверя, че той ще получи най-добрия сън, който някога е имал. Отивам до лампата и я изключвам, после вдигам завивките от пода. Внимателно сядам върху леглото и завивам и двамата, докато лягам до него, с гръб към гърдите му. Старая се да не го събудя, докато нагласям възглавницата. Мамка му. Обръщам се при звука на гласа му. В стаята е тъмно, затова не съм сигурна дали говори на сън, или е буден. Какво има? Шепна аз. Чувствам как ръката му се обвива около талията ми и той ме притегля по-близо. Оставих лампата да свети, за да те видя, когато излезеш от банята, облечена с моята тениска, но ти вземаш наистина много дълги душове. Май съм заспал. Усмихвам се. Тя още е на мен. Искаш ли да запаля лампата? Мамка му, да, моля те. Засмивам се и се претъркулвам към лампата. Включвам я, после отново се извръщам с лице към него. Бен не мига, а очите му сякаш ме поглъщат. Изправи се, заповядва той и се повдига на лакът. Аз ставам, но очите му не срещат моите. Погледът му се плъзга по краката, бедрата, гърдите ми. Нямам нищо против, че не гледа лицето ми. Изобщо не съм против. Подгъвът на тениската му достига малко над моите колене. Достатъчно ниско, за да не разбере той, че в момента не нося долни дрехи. В същото време е достатъчно високо, за да се моли той в момента да съм без бельо. Очите му отново се връщат към краката ми и Бен започва бавно да говори, сякаш рецитира стихотворение. Единственото море, което видях, беше разлюляната морска шир, която яздиш. Легни долу, легни спокойно. Нека моят кораб потъне между бедрата ти. Погледът му пълзи нагоре по тялото ми, докато не се преплита с моя. Дилан Томас, уточнява той. Изпускам бавно дъх. Леле, отронвам. Порно поезия. Кой би си помислил? Бен лениво се усмихва. Вдига пръст и сочи към мен. Сега си искам тениската обратно. Сега. Точно сега, кима той. Преди да си угасила лампата. Свали я, тя е моя. Засмивам се нервно и протягам ръка към лампата. Преди да успея да я изключа, той скача, прекосява матрака и тупва на пода точно пред мен. Погледът му е игрив, но в същото време някак си строг. Грабва края на тениската и без да се колебае я дърпа нагоре, изхлузвайки я през главата ми. Захвърля я някъде зад гърба си и аз застивам неподвижно пред него, напълно гола. Очите му изучават всяка извивка на тялото ми, преди той трепетно да въздъхне. Мили Боже, мърмори. Не мога да си припомня нито един път, дори преди пожара, когато съм се чувствала толкова красива. Той ме изпива с поглед, сякаш това е привилегия, а не услуга. И когато се навежда и обхваща лицето ми с шепи, аз разтварям устни и чакам да ме целуне, защото никога не съм жадувала толкова за целувка, както в този миг. Устните му са влажни и той собственически ме целува. Езикът му е груб и безмилостен и това ми харесва. Харесва ми да се чувствам толкова желана. Когато пръстите му бавно се спускат по гърба ми, осъзнавам, че не е нужна тъга, за да бъде целувката оценена с 10. Защото в тази целувка няма никаква тъга, а тя вече е 9. Той ме притегля към себе си и голите ми гърди се притискат в неговите. Добре де, сега е 10. Бен ни обръща и ме отпуска върху леглото, но не ляга отгоре ми. Той ни наглася така, че да лежим един до друг, с глави върху възглавницата, но устата му е впита в моята. Тихи, изпълнени с желание стонове се отронват от устните ми и всеки един от тях е директен резултат от това, което тази целувка събужда в мен. Дори не ме е грижа, че лампата продължава да свети. Ако това означава, че Бен отново ще ме гледа така, както преди тази целувка, ще му позволя да включи всички светлини. Дори ще му разреша да монтира флуоресцентни лампи. Фалън, задъхано мълви той, след като най-сетне откъсва уста от моята. Отварям очи и виждам, че той е свел поглед към мен. Прочели сме едни и същи книги. Ти знаеш правилата. Ако искаш да спра или да действам по-бавно, само. Клатя глава.
Всичко е съвършено, Бен. Толкова съвършено. Ще ти кажа, ако не искам да правиш нещо или започна да нервнича. Обещавам. Той кимва, но ми се струва, че иска да каже още нещо. Или да попита. И тогава си спомням, че всъщност двамата никога не сме говорили за това. Аз никога не съм го правила, но това не означава, че не съм готова, признавам. Усещам как тялото му леко се сковава. Ти си девствена. Изрича го по-скоро като твърдение, отколкото като въпрос. Аха, но само още няколко минути. Отговорът ми извиква усмивка на устните му, но после безпокойство засенчва лицето му. Очите му стават сериозни, а усмивката му се превръща в мрачна линия. Той леко поклаща глава. Аз не искам да съм първият ти, Фалън. Искам да бъда последният. Тихо поемам дъх, когато думите му достигат до мен. Той дори не ме целува, но само заради тези думи моментът заслужава 12. Докосвам бузата му с върховете на пръстите си и му се усмихвам. Аз искам ти да бъдеш моят първи и последен. Очите на Бен потъмняват, когато плъзга тялото си върху моето и силно ме прегръща. Чувствам възбудата му и се опитвам да не изскимтя. Не можеш да говориш такива неща, освен ако действително не ги мислиш, Фалън. Аз ги мисля с цялото си сърце и душа. За пръв път осъзнавам, че не ми пука за 5-те години. Не ме е грижа, че не съм на 23. Интересува ме единствено Бен, моите чувства към него и колко силно копнея за още. Искам ти да си моят единствен. Гласът ми е по-тих, но изпълнен с повече решителност. Той потръпва, сякаш го боли, но аз вече знам, че това е добър знак. Много добър. Бен погалва устните ми с палец. Аз искам да бъда твоят единствен, Фалън. Искам го повече от всичко. Но тази вечер нищо няма да се случи, освен ако не ми обещаеш, че ще мога да чувам гласа ти утре и през всеки следващ ден. Кимвам, изненадана, че водим този разговор. Изобщо не очаквах подобен обрат, когато тази сутрин се качих на самолета. Но знам, че е правилно. Никога няма да срещна друг мъж, който ще ме накара да изпитвам чувствата, които събужда той у мен. Такова щастие се случва веднъж в живота. Обещавам. Сериозен съм, настоява Бен. Искам да ми дадеш телефонния си номер, преди утре да заминеш. Отново кимвам. Ще го имаш. Искам да го имаш. И имейла ми. Дори ще си кумя принтер с факс, за да ти дам и този номер. Бебче, промълвява той и устните му се извиват в усмивка. Благодарение на теб това е най-страхотният секс, който някога съм правил, а дори още не съм влязъл в теб. Прехапвам устни и плъзвам пръсти по ръката му, сетне нагоре до врата му и накрая обхващам лицето му с длани. И какво чакаш? Бен рязко поема дъх. Навярно да се събудя. Навежда се и ме целува по шията. Сънувам, нали? Поклащам глава, а той притиска бедрата си към мен. От устните ми се отронва въздишка и нежните целувки, с които покрива шията ми, стават още по-диви. Определено сънувам, мърмори Бен. Устата му докосва ямката на гърлото ми, върхът на езика му гали кожата ми, продължава по шията и той отново впива устни в моите. Това е най-еротичното усещане, което някога съм изпитвала. Секундите се превръщат в минути. Пръстите в ръце. Дразненето в мъчение. Мъчението в невероятно удоволствие. Боксерките му се скупчват на пода. Демонстрирайки изключителна сила на волята, той се притиска към мен, но все още не прониква в мен. Фалън, шепне, докато устните му бавно се движат по моите. Благодаря ти за този прекрасен дар. Щом устните му докосват устата ми, той ме поглъща в необятна целувка. Цялото ми тяло се напряга от изблика на болка, която ме пронизва, когато Бен влиза в мен, но идеалното пасване на телата ни превръща болката в мимолетно неудобство. Това е красиво. Той е красив. И някак си, заради начина, по който той ме гледа, дори вярвам, че аз съм красива. Бен притиска уста към ухото ми и прошепва. Този момент не може да се опише и с най-красноречивите слова. Усмихвам се между стенанията. Как тогава ще го опишеш? Той ме целува, точно в ъгълчето на устата. Предполагам, че ще се наложи да затъмня тази част. Звезда, звезда, звезда. Не съм сигурна дали сексът трябва да те кара да се чувстваш така, сякаш току-що си отдал част от себе си на човека, който е бил в теб, но точно това се случи.
Сякаш в секундата, когато телата ни се сляха, малки частици от нашите души се преплетоха и неговата се пресели в мен, а моята – в него. Това беше най-силният и единствен миг, който съм споделяла с друг човек. Чувствам как топлината плъква по лицето ми и искам да заплача, но сдържам сълзите си. Просто знам, че не е възможно след преживяното да му кажа с Богом. Разделата ще ме опустоши много повече, отколкото миналата година. Не мога да преживея нито ден повече без Бен да е част от ежедневието ми. Не и след това. Ръката му е обвита около мен и въпреки, че изминаха няколко минути и Бен вече успя да отскочи до банята и да се върне в леглото, той все още диша накъсано, като че ли е излязъл от мен само преди секунди. Мисля, че тази част от секса ми харесва. Последствията. Тишината. Връзката, която продължаваш да чувстваш, след като физическият контакт е приключил. Устните му се притискат о рамото ми, нашареното с белези, и той запечатва върху кожата ми най-нежната целувка. Толкова мека и прочувствена, че изглежда много повече от обикновена целувка. Тя е като обещание и аз бих дала всичко на света, за да мога да прочета мислите му точно в този момент. Фалън, прошепва той и ме притегля по-близо до себе си. Помниш ли всички онези любовни романи, които ме накара да прочета? Аз те накарах да прочетеш само пет. Останалите си прочел по собствено желание. Той прокарва нос по брадичката ми, докато устните му не се озовават до ухото ми. Ами, продължава той, мислех за някои от нещата, които онези герои говореха на своите любими. Сещаш ли се, тези, за които твърдяхме, че никога няма да кажем? Например, когато мъжът казва на момичето, че я притежава. Знам, че преди се смяхме на това, но... По дяволите... Той се отдръпва и ме приковава с напрегнат поглед. Никога не съм желал по-силно да ти кажа някой от онези неща, докато бях в теб. Нужна ми беше цялата сила на волята, за да се сдържа. Никога не съм мислила, че едно изречение може да ме застави да изхлипам, но точно това се случи. Ако го беше направил, аз нямаше да те помоля да замълчиш. Бен прокарва устни по бузата ми, докато не достига до устата ми. Няма да ти кажа онези неща, докато действително не станеш моя. Обвива ръце около мен, сгушва ме до гърдите си, умолявайки ме безмълвно за това, което не казва на глас. Усещам го. Отчаянието. Фалън, подема Бен, думите сякаш засядат на гърлото му. Не искам да се сбогувам с теб, когато утре се събудим. От признанието му в сърцето ми се образува огромна дупка. Този път ще имаш телефонния ми номер. Можеш да ми се обаждаш. Всеки ден. Пита той с надежда. Ще ти бъда много сърдита, ако не го направиш. Два пъти на ден. Аз се смея. Може ли да те виждам всеки ден? Клатя глава, защото това наистина не е възможно. Ще бъде доста скъпо, казвам му. Не и ако живея в един и същи град с теб. Усмивката ми тутък си изчезва. Не защото идеята му не звучи привлекателно, а защото това не беше невинна забележка. Хората не могат просто да заявяват, че ще се преместят да живеят на другия край на страната, ако действително не го мислят. Преглъщам буцата в гърлото си. Какви ги говориш, Бен? Той отново се претъркулва настрани и подпира глава върху ръката си. Мисля да продам къщата, ако Ян няма нищо против. Според майката на Джордин, тя ще се върне да живее в родния си дом. Кайл вече го няма. Ян почти не се задържа тук. Единственият човек, който искам да е до мен, живее в Нью-Йорк. Питам се какво мисли тя, ако се преместя там. Не мога да повярвам, че водим този разговор. Макар да знам, че подобно решение трябва да се вземе, без да се бърза, а не след секса, замъглил мозъците ни, не мога да се сетя за нищо, което да желая повече, от това всеки ден да виждам Бен. Да му позволя да стане част от живота ми. С изключение на една малка подробност. Ами книгата. Питам го. Ние трябваше да се срещнем още три пъти. Не искаш ли да я завършиш? Той обмисля въпроса ми няколко секунди, сетне бавно поклаща глава. Не, отвръща просто. Не и ако това означава, че няма да можем да бъдем заедно. Изражението на лицето му не се променя. Той е сериозен. Бен действително иска да се премести в Нью-Йорк. Аз искам той да бъде там повече от всичко на света. Ще ти трябва дебело пълто. Лицето му засиява в усмивка. Той протяга ръка към бузата ми и плъзва пръсти по брадичката ми, погалвайки с палец устните ми.
И те живели дълго и щастливо. Звезда, звезда, звезда. Вчера вечерта, когато Бен отвори вратата и аз го видях за пръв път от една година, съзрях болката, която той изпитваше. Сякаш смъртта на брат му го бе състарила с 5 години. Но сега той изглежда почти така, както в деня, когато го срещнах. Разчорлен и размъкнат. Очарователен. Красив. За пръв път, откакто пристигнах, изражението му е умиротворено. Целувам го леко по бузата и безшумно се измъквам от леглото, без да го будя. Обличам се, излизам от спалнята и слизам долу, за да видя дали има нещо за разчистване, преди да го събудя, за да си взема довиждане с него. Вече е почти 4 сутринта. Последното, което очаквам, е да заваря някого в кухнята, но Джордин седи до бара. Когато влизам, тя вдига поглед към мен, очите й са зачервени и подути, но тя не плаче. Пред нея лежи голяма кутия с пица пеперони и тя отхапва огромно парче. Неудобно ми е да нарушавам самотата й. Съдейки по разговора с Бен, през последните няколко дни Джордин не искала нищо друго, освен уединение. Колебая се дали да се върна в стаята на Бен и да я оставя сама. Тя навярно вижда нерешителността ми и побутва кутията към мен. Гладна ли си? Май наистина съм гладна. Сядам до нея и вземам парче пица. Двете седим мълчаливо, докато тя дояжда второто си парче пица. После става и прибира кутията в хладилника. Когато се връща на бара, ми подава кутийка сода. Значи ти си момичето, за което Бен пише? Кутията застива пред устните ми. Шокирана съм, че тя знае за това. Изглежда никой от присъстващите на вечерята не знаеше за неговата книга. Кимвам отново и отпивам от содата. Джордин се усмихва на сила, свежда поглед към ръцете си и преплита пръсти върху барплота. Той е страхотен писател, казва тя. Мисля, че тази книга ще стане велика. Идеята е много интересна. Аз се прокашлям, надявайки се, че тя няма да долови смайването в гласа ми. Чела ли си я? Само отделни откъси, отвръща Джордин и отново се усмихва. Бен наистина много старателно подбира кои части ми е позволено да чета, но аз имам магистърска степен по английски, така че той понякога пита за мнението ми. Отпивам още една глътка, просто за да не започна да я разпитвам. Искам да й задам много въпроси, но не желая тя да узнае, че не съм прочела нито дума от книгата. Кайл беше много щастлив, когато Бен подписа договора с агента. Очите й се замъглиха, когато споменава мъртвия си съпруг. Аз отмествам поглед встрани. Агент? Защото той не ми е казал, че е подписал договор с агент. Как е той? Пита Джордин. Бен. Тя кимва. Всъщност, още не съм говорила с никого. Знам, че е егоистично от моя страна, защото не съм единствената, която страда. Просто. Слагам ръка върху нейната и я стискам. Той е добре. И разбира, Джордин. Всички разбират. Тя изтрива една сълза с салфетката. Гърдите ми се стягат като я гледам как се опитва да се държи. Страдам за нея, особено след като знам с какво и предстои да се бори съвсем сама. Просто се чувствам зле. През последните няколко дни толкова се бях потопила в болката от загубата, че дори не си помислих как ще се отрази случилото се на Ян и Бен. Имам предвид, че те живеят тук. А сега им се натриса и една жена, която скоро ще роди. Последното, което искам, е те да се чувстват задължени да ми помагат, но... Наистина не искам да се връщам в Невада. Не мога отново да живея с мама, когато домът ми е тук. Аз просто... Тя притиска ръце към лицето си. Не знам какво да правя. Не искам да съм в тежест на никого, но се страхувам, че няма да се справя сама. Прегръщам я и тя се разплаква на гърдите ми. Нямах представа, че Джордин не желая да се върне да живее с майка си. Питам се дали Бен го знае. Джордин. И двете вдигаме глава, когато Бен изрича името й. Той стои на прага на кухнята с смутено изражение. Когато го поглежда, Джордин се разридава още по-силно. Той приближава към нея и я прегръща, а аз ставам и заобикалям бара, за да не ги притеснявам. Ти никъде няма да ходиш, ясно ли е? Успокоява я той. Ти си моя сестра. Ти си сестра на Ян. И нашият племенник ще отрасне в дома, в който двамата с Кайл сте избрали да живеете. Отдръпва се и отмята кичур коса от лицето й. Обещай ми, че ще ни позволиш да ти помогнем. Джордин кимва и изтрива още сълзи. Едва успява да промълви благодаря между риданията. Повече не мога да я гледам как плаче.
Самата аз едва се сдържам да не избухна в сълзи, само заради това, че разбирам страха й. Хуквам нагоре по стълбите, обратно в стаята на Бен, където мога да събера мислите си. В главата ми е пълен хаос, но най-вече преобладава страхът. Боя се, че Бен взема прибързано решение. Страхувам се, че ако му кажа колко силно копнея той да се премести в Ню Йорк, той наистина ще го направи, а очевидно снаха му се нуждае от него тук. Да не споменавам вероятността да се откаже от книгата. Имам чувството, че колкото по-правдива е историята, толкова по-големи са шансовете да продаде книгата. Да, бих била щастлива да започнем нашата връзка незабавно, но не това беше договорката ни в началото. Ако просто зарежем нашата идея по средата, без да продължим да се срещаме на 9 ноември, Бен ще се откаже от това, което агентът му очевидно смята, че може да излезе. Една прекрасна книга. Не мога да повярвам, че той има агент. Това е огромна стъпка и аз не разбирам защо Бен не ми е казал. Колкото и да ми се иска да повярвам, че той ще бъде щастлив и без да завърши книгата, аз се боя, че той взема толкова важно решение, основавайки се на емоциите от последните няколко дни. Последното, което искам за него, е да избере да се премести на другия край на страната, а после да съжалява, че го е направил. Разбира се, бих дала всичко на света, за да съм с Бен всеки ден, но още по-силно искам той да е щастлив с решението, което ще вземе. Знам, че 3 години за нас са много дълго очакване, но тези 3 години могат изключително много да повлияят на успеха му като писател. Фактът, че нашата история е истинска, може да я направи привлекателна за читателите и макар че още нищо не съм прочела от ръкописа, съм сигурна, че Бен трябва да завърши книгата си. Не желая да бъда причината той да не довърши започнатото. Ще минат години, той ще си спомни миналата нощ и ще се пита дали не е направил погрешен избор. Възможно е нашите съдби пак да бъдат същите и накрая двамата пак да бъдем заедно, но тези 3 години на очакване са необходими, за да може Бен да напише книгата, която бе обещал. Той изцяло промени моя живот. Ако не беше Бен, не мисля, че някога щях да възвърна самоувереността си. Знам, че нямаше да имам смелостта да отида дори на едно прослушване. Присъствието на Бен в живота ми дори само 1 ден в годината оказа толкова положително влияние върху мен, че ще се намразя, ако направя точно противоположното за него. А за капак и случилото се през последните 10 минути. Бен не може да се премести в Ню Йорк, защото семейството му се нуждае от него сега повече от всякога. Джордин ще има нужда от него тук много повече, отколкото аз от него в Ню Йорк. Двамата си Ан са длъжни да бъдат тук с нея и аз нямам намерение да бъда тази, която ще го убеди да изостави снаха си точно в този момент. Грабвам телефона си и се обаждам за такси, докато не съм размислила. Глава 15. Бен. Затварям вратата на стаята на Джордин, когато чувам стъпките на Фалън надолу по стълбите. Завивам зад ъгъла и я пресрещам. Тя ахва и притиска длан към сърцето си. Стресна ме, казва и слиза от последното стъпало. Как е тя? Стрелвам поглед надолу по коридора към стаята на Джордин. По-добре, отвръщам. Мисля, че пицата помогна. Фалън разбиращо се усмихва. Не, пицата й е помогнала да се почувства по-добре, Бен. Фалън прави още 2 стъпки, този път към входната врата. Най-после забелязвам чантата на рамото и обувките на краката. Тя изглежда готова да си тръгне. Фалън се суети и пристъпва от крак на крак. Свива рамене, сякаш съм и задал въпрос, сетне поглежда обратно към мен. По-рано. Фалън, прекъсвам я. Моля те, не дай да размисляш. Тя потръпва, извива очи нагоре, после ги насочва надясно, като че ли се опитва да сдържи сълзите си. Тя не е размислила. Не може да го направи. Спускам се към нея и улавям 2-те й ръце. Моля те. Можем да се справим. Може би аз няма да мога да се преместя веднага, но ще го направя. Просто първо трябва да уредя всичко тук. Фалън стиска ръцете ми и въздъхва. Джордин каза, че си намерил агент. Гласът ѝ звучи малко засегнато и тя има право да се обижда. Трябваше да й го кажа, преди да го чуя от някой друг, но днес съзнанието ми беше заето с други мисли. Кимвам. Да, преди 2 месеца. Представих идеята за книгата на неколци на литературни агенти и този наистина я хареса. Осъзнавам на къде клони всичко това, затова клатя глава. Това няма значение, Фалън. Мога да напиша нещо друго. Върху стената пробягва лъч светлина от фаровете на кола и тя поглежда през рамо.
таксито и е тук. Моля те, подхващам настойчиво. Поне ми дай телефонния си номер. Утре ще ти се обадя и все нещо ще измислим, става ли? Опитвам се да говоря с спокоен и обнадеждаващ тон, въпреки че ми е трудно да прикрия паниката, надигаща се в гърдите ми. Фалън ме поглежда, в очите и се чете нещо като съжаление. Последните два дни бяха прекалено емоционални, Бен. Не е честно от моя страна да ти позволявам точно в този момент да вземаш подобно решение. Тя притиска устни към бузата ми, после се насочва към входната врата. Аз я следвам навън, решен да не й позволя толкова бързо да размисли. Когато приближава таксито, тя се извръща към мен с непоколебимо изражение на лицето. Никога няма да си простя, ако не те окоръжа да следваш мечтите си, както ти ме призова да следвам моите. Моля те, не искай от мен да бъда причината да се откажеш от тях. Не е справедливо. Долавям отчаяната молба в думите й, затова всичките ми доводи засядат на гърлото. Фалън ме прегръща и притиска лице към врата ми. Аз я държа здраво, надявайки се, че ако почувства каква силна нужда имам тя да остане с мен, ще размисли. Ала тя не го прави. Пускаме и отваря вратата на таксито. Никога досега не съм изпитвал желание да използвам физическа сила с някое момиче, но сега ми се иска да я поваля на земята и да я държа, докато таксито си замине. Ще дойда до година, обещава тя. Искам да се запозная с племенника ти. Ще се срещнем отново в ресторанта, нали? По същото време, на същото място. Какво? Нима двамата не преживяхме едно и също през последните 8 часа? Да не би да е паднала по стълбите и да си е ударила главата? Не, няма да се съглася с това. Тя е луда, ако мисли, че ще й дам пет и ще й кажа, че ще се видим до година. Тръсвам категорично глава и захлопвам вратата на таксито, за да не й позволя да се качи. Не, Фалън. Не можеш да кажеш, че ме обичаш и после да си вземеш думите обратно, защото мислиш, че любовта ти не е най-доброто за мен. Така не става. Тя е слисана от думите ми. Мисля, че е очаквала да я пусна да си отиде без съпротива, ала тя не е от тези момичета, за които подбираш битките си, отказвайки се от маловажните, за да спестиш сили за по-главната. Тя е момиче, за което се сражаваш до самия край. Фалън обляга гръб на таксито и скръства ръце пред гърдите си. Очите й са съсредоточени върху асфалта под краката й, но моите са вперени в нея. Бен, подхваща тя, гласът й е едва доловим шепот. Не е нужно да живееш в Ню Йорк. Ти трябва да бъдеш тук. Аз само ще те разсейвам и ти никога няма да довършиш книгата си. Остават само още 3 години. Ако ни е писано да сме заедно, 3 години са нищо. Аз се засмивам, но смехът ми е кратък и без капка веселие. Да ни е писано да сме заедно. Чуваш ли се какво говориш? Това не е една от твоите вълшебни приказки, Фалън. Това е реалният живот и в реалния свят трябва да си съдереш задника, за да живееш дълго и щастливо. Впивам пръсти в тила си и отстъпвам назад, опитвайки се да овладея разочарованието си, но то напира и струи от всяка моя пора, щом си помисля с каква лекота тя е готова да се качи в това такси, след като знае, че няма да ме види цяла година. Когато откриеш любовта, ти не само я приемаш. Ти я сграбчваш с две ръце и правиш всичко по силите си, за да не я изгубиш. Не можеш просто така да си тръгнеш и да очакваш, че тя ще се съхрани и ще чака, докато бъдеш готова за нея. Не знам откъде се взе всичко това. Никога досега не съм бил ядосен, но сега съм толкова дяволски бесен, защото адски боли. Боли ме, след като знам какво споделихме преди малко горе в стаята ми, а после, след кратък размисъл, тя решава, че това не означава нищо за нея. Че аз не означавам нищо за нея. Очите й се разширяват и тя ме наблюдава как се боря с всяка емоция, на която навярно е способен един мъж. Тази седмица беше изпълнена с тях. От смъртта на Кайл, до разговора с Фалън вчера сутринта, появата и на прага ми, моят срив в обятията и накрая завършекът, любовта, на която се отдадохме в моето легло. Ако трябва да начертая графика на емоциите си през тази седмица, линията ще бъде на зигзаг. Фалън гледа към таксито, докато обмисля решението си. Аз пристъпвам напред, слагам ръце върху раменете и я заставям да съсредоточи вниманието си върху мен. Не зарязвай всичко това. Тя въздъхва и раменете й се отпускат. Бен, аз не зарязвам нищо. Не правя нищо, за което не сме се съгласили още първия ден, когато се запознахме. Аз съм тази, която се придържа към правилата.
Разбрахме се за 5 години. И да, имаше малка засечка в твоята стая, когато едва не нарушихме. Засечка. Прекъсваме и соча към къщата. Нима ти току-що нарече решението ни да започнем сериозна връзка. Засечка. Тя тутък си добива разкаян вид, ала аз не искам извинението й. Очевидно съм сгрешил, защото когато се любих с нея, знаех, че случващото се между нас е нещо, за чието съществуване повечето хора дори не подозират. И ако тя поне малко бе почувствала същото, за нищо на света нямаше да изрече тези думи. Стомахът ми се свива и аз едва се сдържам да не се превия от болка. Но вместо това стоя изправен и предлагам последен шанс да докаже, че преживяното през изминалия ден е било взаимно. Вземам лицето и в длани и пръстите ми обхващат тила й. Плъзвам палци по страните и я заставям да ме погледне. Докосвам я нежно, толкова нежно, доколкото изобщо е възможно. Тя преглъща и аз виждам, че промяната в поведението ми я изнервя. Фалън, заговорвам, старайки се гласът ми да звучи спокойно и искрено. Не ми пука за книгата. Дори не искам да я завърша. Интересуваш ме единствено ти. Да бъда всеки ден с теб. Да те виждам всеки ден. Аз все още продължавам да се влюбвам в теб. Но ако ти не желаеш окончателно да се влюбиш в мен, тогава трябва да ми го кажеш още сега. Искаш ли да бъда част от твоя живот, много повече, отколкото само един 9 ноември? Ако кажеш не, ще се обърна и ще се прибера в къщата и всичко ще бъде така, както преди вчера да дойдеш тук. Ще продължа да пиша книгата и ние ще се срещнем до година. Но ако кажеш да. Ако ми кажеш, че искаш да прекараш с мен всеки ден от календара през тази година, докато се влюбваш в мен, тогава ще те целуна. И обещавам, че целувката ще заслужи 11. Ще изживея с теб всеки ден след днешния, доказвайки ти, че си направила правилния избор. Ръцете ми обгръщат здраво лицето й. Очите й остават приковани в моите. И в този миг една сълза бавно се образува в окото и се търкулва надолу по бузата. Тя клати глава. Бен, ти не можеш. Да или не, Фалън. Това е всичко, което искам да чуя. Моля те, кажи да. Моля те, кажи ми, че още не си свършила да се влюбваш в мен. Тази година трябва да бъдеш тук, с семейството си. Разбираш го не по-зле от мен, Бен. Последното, което ни е нужно, е връзка по телефона. А точно това ще се случи, защото ние ще прекарваме всяка свободна секунда в разговори, вместо да се съсредоточим върху целите си. Ще променим всичко, само за да бъдем заедно, а не бива да става така. Още не. Трябва да довършим започнатото. Оставям думите и да влязат през едното ми ухо и да излязат през другото, защото не това е отговорът, който искам да чуя. Навеждам се, докато очите ни не се оказват на едно ниво. Да или не. Тя поема пресекливо дъх. И после, след неумел опит да прозвучи искрено, казва. Не. Не, Бен. Върни се обратно в къщата и завърши своята книга. Още една сълза се търкулва, ала този път от моето око. Отстъпвам назад и я пускам. След като се качва на задната седалка в таксито, Фалън сваля прозореца, но аз не поглеждам лицето й. Взирам се в асфалта под краката си, изпълнен с желанието земята да се разцепи и изцяло да ме погълне. Единственото, което искам най-много от всичко, Бен, е целият свят да ти се присмива. Долавям сълзите в гласа й. А това няма да се случи, ако не сторя за теб същото, което ти направи за мен в деня, когато се запознахме. Ти ме остави да си отида. Ти ме окоръжи да замина. И аз искам същото за теб. Искам да последваш страстта си, а не сърцето. Колата започва да дава назаден и за частица от секундата си мисля, че Фалън навярно ще проумее колко сбъркани са приоритетите й, защото тя е моята страст. Книгата беше просто предлог. Замислям се дали да не затичам след нея, да й устроя представление, достойно за роман. Можех да преследвам таксито и когато спре, да отваря вратата, да я грабна в прегръдките си и да й призная, че я обичам. Че съм свършил да се влюбвам в нея почти веднага, след като започнах, защото това беше стремителен полет отгоре додолу. Профучаване. Мигновение. Мигновена любов. Но тя ненавижда мигновената любов. Очевидно ненавижда и полумигновената любов, и бавната любов, и любовта с бързината на охлюв, и любовта като цяло, и... Мамка му. Проклинам празната улица, защото този път получавам точно това, което заслужавам.